както едни кифтета, едни пакжоли, деда обирала. И аз както бях главен, викам, слушай, или викам ще ме водиш да ям някъде, или викам му празен чубовито на таблото. А тя вика, слушай, ето ти съм го вземал чиниите за кучето. Реко, слушай, ще ме вземеш на нож, ще ти лая, дай викам кифтетата и пакжолата тук. И тогава тъй те зариби, както е тази баба, тя не е сигурно още не заобадила. 3 години човек се изнася кифтета и кебабчета и джуболи. Пак да говорим дето... Сега стига, те вече пробвали, че тук... Сериозно, още... 2 месеца, 3 години... Още даже возя там персоналите. Ама нищо не можах да наеба човек, нищо не мога да наеба, само кифтета и кебабчета. И то това не е малко, бе. Осигуряваш за семейството от живота. Сега ще видим тази баба, аз викам пунта баница за нея. Да бе, та баба, може да те готви та баба. Вече главна готвачка там. Ще се насочим на някъде, към някой сектор. Отде чука ми, кот излезе, кот дойде сега. Аз просто се развидох, няма кой да готви на човек, няма кой да пега и бал си майка. По-натено тя на едно обществена програма, тя като ги туга на един картак. Тук.